Само на 25 минути с ферибот от шумната Малта се крие едно място, което изглежда сякаш времето е спряло. Пътуването до остров Гозо е преживяване. Гледките към тюркоазеното море и скалите на Средиземноморието са нещо, което няма да забравиш. Тюркоазена вода, драматични скали, древни храмове и спокойствие, което трудно ще откриеш другаде. Това е остров Гозо и има причина все повече хора да го наричат истинското съкровище на Средиземно море. Гозо е вторият по големина остров в Малтийския архипелаг. Тук животът тече по-бавно, улиците са тихи, а гледките кинематографични. Водата тук е толкова прозрачна, че изглежда почти нереална. Но Гозо не е само море. Докато се разхождаш из Гозо, ще видиш едни странни тъмни шушулки по дърветата, а в тях малки кафяви топчета. Това е Рошков, наричан някога шоколадът на бедните. Любопитен факт е, че според Одисея на Омир, именно тук на Гозо нимфата Калипсо държи Одисей в плен 7 години. Гозо е място, което комбинира история, природа и спокойствие по начин, който трудно се описва с думи.